Здравейте хора, аз съм Боса БГ, днес ще играем Майнкрафт. Майнкрафт, така. За сега първо, преди да започнем клипа за Майнкрафт, ще ви покажа там отляво. Чисто нови очила, награда. Те са награда, защото имам вече 13 абоната. Така, сега ще направя наградата. Сега ще ви кажа как да ги спечелите. 50 лева са, днес дойдеха. Утре е теглянето. Пишете в коментарите боса, беше по-точно боса, аз съм участник. И готово, така ще разбера, ще се записам само под този клип. Под този клип, точно под този клип. Така, сега да ви показвам очилата. Чакайте, ще съм за малко. Туалета на място. Сега ще ви покажа. Те са още аз съм ги отворил вече, но и така да сега ще ви покажа. Ето тук ги държа на точно място. Ето ги, те са мъжки. Трябва да ги виждате. Тук. Айде видите. Ето ги виждате ви. Това са слънчевите очила. Те са слънчеви, по-точно чакате видите по-хубаво. Ето, така. Виждате. Сега ще ви покажа и отзад. Ето виждате както е там. Така. След една минутка се връщам. И ето хора, завърнах се. Аз съм Боса БГ. Така, показах ви очилата. Ето ги, виждате ги. Те са камуфлажни. За момчета са, чака да влежа да ги видите. Така. И ето така са много готини. Виждате. Така. Може да ги спечелите. Също има две награди. Едната награда са очилата. Аз ви ставам тук. И ще бъде втората награда. Чакайте да видите. Чифт скъпи слушалки, които бяха пак 50 лева. Все още си работят, много са добре. Които те са 50 лева. Също. Аз съм поръчал всичко по 100 лева. Така. Няма какво друго ви казвам. Така, за сега да почваме, просто да играем Майнкрафт. Разказвам ви как може да запишете, как може да ги спечелите и това е просто. Така, влизаме да играем Майнкрафт. Аз горе-долу съм се развил в нея. Мога да кажем, че съм се развил горе-долу. Както виждате, днес имам нова тениска. На Versace, също тя е доста скъпа. Така, ето виждате, дори героя ми в Майнкрафт е боса. Ето като ми оцеляване. Аз съм на оцеляване. Също да ви кажа на оцеляването трудно горе-долу, защото направих всичко доста трудно. Въпреки ако не знаеш къде честа, не знам как ще стане. Но сега това нямам повече да говоря. Сега да... Майнкрафт. Виждате, че... Сега аз съм си направил стълба. Къщата ето тук сега ще видите. Там беше талантска стая. Аз съм го направил въпреки да е само ден. Сега търся скапанице. В принцип няма да ги търся, защото не ми трябват. Сега ще направя... ценните ми дават морквичета. Не искам ги. Мерси морквичета. Селянчо! Даже ми морковите. Хора, малко ме ядоса. Не знам, малко, това бяха моите. Така.
Първо ще се опитаме да примамим кокошки. Ще търсим кокошки, сега ще се гледаме. Чакай, търсим жито. Ето тя ще примамаме. Шеф не ясно кой е. Така. За да се намерим. Чакайте, че има тук причинка да ме дразни. Виждате как отпред къща ми. Така отивам сега да примамам кокошката. Кокошката и да ви. Ой, ечете. Сега отивам да го взема. Тъмно намерихме овца, тя ще ми домашна на домата. Кокошките ще ги гледаме. О, дърци, може да направят. Знаете, любов. Знаете ли, че при Майнкрафт се получават малки овцички, ако ги нахраните двете овци и тя така ще направи бебенци. Хванахме. Вече готово. Отиваме сега имаме с кокошки. Чакайте да запушим, защото ще избягат кокошки. Ето, както казах, ще се избягат. Просто само за нищо го направих. Хора! Как се телепортира толкова бързо? Това беше малко странно. Шит! Как толкова бързо се претелепортира? Хора, видяхте ли? Като отвори вратата и тя знаеш филм излезе ми пред вратата. Това беше доста странно. Готово хваната се. Пшеницата изглежда тъмно жълто и много жълто, ама тъмно само и горе се едно сгнило и все още какво беше нея. И зелено. Хора, заклещих се! Айде, скъпай бързо, скъпай дупката, айде бе! Няма смисъл, хора. Ярта се. Хю! Айде, излиза, бе! Спасихме се, хора. Спасихме се. Сега не! Пак, защото се умирам, не умирай! Не умирай! Намерахме. Капана вода. Повече не искам след да си играя. Закапна мъртвото. Сега трябва да привличаме овце. За да си имаме бебе. Аз ще ви попитам нещо. Ще ви питам сега. Вие ми напишете или ми говорите. Не знам каквото искате да направите. Харесвате ли малките овце? О, кафява овца. Ела тук кафява овце. Така. Отиваме към бялата овца. Ще се получи кафява овца. Видяхте ли как е премамвам? Сино. Така. Вече съм 5 минути 30 минути. Чакай да изчакам овцата. О, виж какво бе! Що овца намери, хора? Шит бъде. Намеря кафява и много странно. Шит, браво на мен.
Има бяла! Какво ли бебе ще се получи? Какво ли бебе ще се получи? Какво ли бебе ще се получи? Искам да знам, хора. И кокошка! Какво ли кокошка ще се получи? Какво кокошка се получи? Хайде, бързо! Мамо, кокошка! Овцете ще ги... Всичко там ще имам ферма, свинеферма. Каквото животно, животно се памя, там ще съм. Така. Бързо! Привлечи изкапаните овце! Прасенце! Yes! И кафя! Сега всичко там ще обкарам, ако мога. Си овце. Добре, ме и кокошка. Охо, парсенце. Мортовче. Така, добре. Избяга едната кокошка, какво не тръгна. Айде, горе. Къш. Те без това няма това минут. Айде. Прасенце! Тъжен си. Аз съм тъжен. Шегичка, хора. Добре, така бързо. Да вкараме свинята в играта. Айде! Бе! Свиньо! Къде си на свиньо? Свиньо, имам базика. Хайде двема. Свиньо. Взева трама. Свиньо! Не знам как ще привлеча с... Абе, овца, тука, не слезе долу. Трябва да ги прибера всичките овце. Май тук си гледам само овце. Да ми реши. Така, овце. Така, шит. Айде. Бъди. Айде, ба. Овцо. Шит, извинай. Ирена. Овцо. Готово им се. Шит, Италия сбягала. Сега няма прибирам само овце. Айде, бе. Овца. Може да си направим овче кожичка.
още едно прасенце. Давай! Пращо. Слезай, пращо. Слезай. Пращо. Пращо. Давай. Той не се пращо. Така. Ще нахраним пращо. Пращо. Давай. И на теб давам. Овце. Скажи ли? Не. Добре. Тега се няма как бягат. Така. Кокошка ни трябва. Къде има ли ни? Ето две кокошчици. Таман още да добавим още. Поне дома ми ще бъде тези животни. Не така да се знае. Добре. Това беше хора клипът. Ако ви е харесал, харесайте го, абонирайте се на канала ми и ми напишете в коментарите каквото дали искате още такива клипове. Това бях аз. Имате мен много голям чао.